Днес нося черно, защото скърбя по всеки един изгубен живот, погубен заради нечист, чужд срам и омраза, да почиват в мир всичките хора, които са си тръгнали от този ужас. В черно съм със съчувствие на всеки един човек, който трябва да е в гардероб, потиснат от чужда вина, за да живее нормално. Скърбя по всяка една изгасена любов в зародиш, защото я видиш ли греховна и Бог не давал. Жаля всяка една скъстрена свобода на изразяване, че случайно да не си too much, да не попречиш на някого нещо. Тъгувам за всяка една трансмацка, принудена да бъде батка, че да не изгуби семейството и работата си. Нося черно, защото жалея за всяко едно разбито от неразбиране и липса на любов в семейство. Черно ми е понякога и отвътре, защото омразата в средата, в която съм, се прокрадва и в мен. Чувала съм, че само Бог може да ни съди. И не разбирам защо голяма част от човечеството се мислят за богове, при все, че се раждаме и умираме по един и същ начин и сме заедно в това! Добро, секси, бомба си ти, секси дадом ли, можеш нали? Добро, секси, бомба си ти, секси дадом ли, можеш нали? Нали, бейби, нали, бейби. А така! Нали, бейби, нали, бейби. Сега най-крейзи от всякога, готови ли сте? Супер! Точно така се прави. Баща му! Браво! Ей! Няма второ мнение и на губя с тебе всичко имам. Няма бял в тебе, лесно се намирам. Нека цирка, нема спирка. Давай смело, не лепо и лепо. Давай леко, по-леко. Въобще не искам да се притесняваш за каквото и да е. Като ми е зле, е така да сме влюбени до тук. Я ще бада бе в твоите ръце. Ми е най-добре. Отвори сърцето, хубаво е, дай му да живее, дай му да живее, дай му да обича. Але, хубаво ми е. Тража очите ти, пия сълзите ти, нямаш надежда ли, давам за двама ни. Падам от високо и съм вече локо, как се казва, аз не помня и не искам и да зная. Айде Боже, замести ме, че не мога с мене вече. Каквото беше, само с тебе не болеше. Идва време за свобода, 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 идва време за свобода. Заедно сме в нами и любов, аз също съм нами и любов. Сте прекрасни. Толкова ме вдъхновявате. Всяка година ставаме все повече, все по-прекрасни, все по-усмихнати, все по-красиви. То уж няма на къде и все пък става още по-така. Много шум за вас! Добре, аз съм с София Прайд почти от самото начало и сега в чест на тази наша дълга дружба, моето музикално начало. Аре, заедно да го изпеем. Не се съмнявам, че го знаете под някаква форма. Я да видим! Помниш ли, каза ми, че невъзможно е да сме каквито не сме.
вървим докато времето. Добра. Казвам се Катрин и съм посланник на Ирландия. Много се радвам да бъде тук днес. It has been 50 years since the first Pride Parade took place in the United States. It was a movement of people who had the courage to be authentically themselves in a world that was often hostile to them. Since that time, over 40 countries have decriminalized homosexuality and 38 countries have legalized same-sex marriage. There is so much more to do, so let's be part of it. Happy Pride! Здравейте отново. За мен е чест днес да бъда заедно с вас и да празнуваме любовта, да празнуваме абсолютно всеки един от нас, независимо кой с кого реши да се ляга. Няма граници. Истински вярвам, че моето поколение, дори тези, които са по-малки от мен, сме се родили с специална мисия на Земята. И една от които е, аз лично никога не съм виждала черно и бяло, на каквото и да било в обществото, но особено на любовта. Винаги съм знаела, че няма граници и че хората са всякакви. Изобщо не съм се замисляла и за една секунда да бъркала някой в работата, там нещо да му се бутам. Какво ми се буташ работата, бе? Какво ми се буташ? Сега. Ще стане welcome to my podcast, ако продължа да говоря. Затова чакайте сега да ви кажа. Чакай, слушай, много е интересно. Моите танцори, не мога на работа, съм след малко снимки, чакай, работя. Моите танцори, може ли малко аплодисменти за тях? Страхотните танцори. Вижте ги, бе! Това са Влада, Вики и Марианка. Сега, те внимателно подбираха хора от публиката, докато танцуваме, за да може да излезе някой от вас да танцува. Аз лично се да... Може би аз трябва да подреди. Това не е тайна между нас, едно не съм ви я пускала. Голяма тайна ще като снимат TikTok, Facebook, Instagram и това, но... Never mind! Не ми пък особено, така че... Let's go! It's for the right people, we're the fucking right people! Just a little more. Come push me to the top. Give it just a little more. Ain't we ready? Ain't we ready?